нови противопожарни изисквания за работодателите за сградите. Какви са те? Ще ни каже сега Даниела Чолаякова, която е експерт пожарна безопасност. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Здравейте, благодаря ви за поканата, защото тези нови изисквания са гласувани май месец, в сила са от 29 юни и някакси покрай всички дебати с еврото останаха в страни от общественото внимание. Изключително важно да ги знаем. Изключително важно е на фона на всички пожари, които бушуват навсякъде, на които сме свидетели, защото само малка част от тях са природни и умишлени. Какво касаят измененията, са в двете наредби, които са за не само проектиране, експлоатация, но и поддръжка и контрол на обектите. И те са много съществени. Бих могла да ги обобщя в няколко направления. Едното е документацията, второто плановете за евакуация, оборудването и инструктажите. Виждаме графиката, госпожо Чолакова, на снимката, точно за което и вие говорите. Да, сега откъде да се започне? Първо са документалните промени, които са много сериозни. Въвеждат се нови дневници, протоколи, регистри, които реално изискват от работодателя да актуализира цялата си вътрешна политика по пожарна безопасност. Това е с цел да се принуди бизнеса да излезне от така водената пасивна безопасност, да се извършва един реален контрол, за да не се превърнат рисковете в една черна статистика. Сега, доколкото знаем, вече ще има такива назначени отговорни лица, които ще отговарят точно за тези мерки за безопасност. Най-важното. Всеки, който се чуди откъде да започне, това е първото, което трябва да направи. Трябва да назначи един отговорник по пожарна безопасност, който... Един е достатъчен, така ли да разбираме? Или зависимост от компанията, фирмата, колко е голяма сградата? Може да бъдат назначени допълнителни хора, които да подпомагат дейността по пожарна безопасност в предприятието, но това трябва да е вече ясно разписано и този отговорник да премине необходимото обучение. Дори в момента нашата фирма организира един такъв специализиран семинар, защото се оказа, че интересът е изключително голям и обществото се интересува от тази тема. Какво трябва да прави този отговорник? Той, ако се случи пожар, да дава направление, да навигира хората, сега вие напуснете, другите вземете пожарогасителите, да овладеем пожара? Да, една от основните промени е, че трябва да бъде изготвен план за евакуация. Той трябва да бъде ежегодно проиграван с всички служители, точно за да се знае какво се прави. Вторият акцент пада върху оборудването, защото там е акцентиран целият контрол върху всичките системи, които са пожароизвестителни, гасителни, системите за гласова сигнализация, се регламентират едни периодични проверки, които също се вписват в документацията и тя трябва да се съхранява. Вече има срок на съхранение на тази документация. Колко пъти трябва да бъдат тези проверки през годината? За всяка система е различно. Например, за пожарогасителите всички знаем на 30 дни, но се обръща сериозно внимание върху вентилационните шахти на смукателните вентилационни системи в заведения и ресторанти. И реално тези промени касаят целия бизнес. Те касаят собственици и ръководители на обекти. А евакуация и обучение на служителите колко често трябва да се случва пак през годината? Ежегодно, като се въвежда и задължителен начален инструктаж по пожарна безопасност, който се комбинира след това с периодичните. А как трябва да преминават тези обучения? Как да си ги представяме? Защото всички, когато са постъпвали на работа, те им дават един инструктаж за противопожарна безопасност, но просто се подписваме в едни тетрадки назад във времето. Няма практическо обучение да ти кажат от този изход ще излезеш, ако има пожар, ако пък няма, ще си минаваш през стандартни и така нататък. Започваме от обучението на отговорника по пожарна безопасност. Там е неговата роля. Когато той е правилно обучен, съответно и той може да реагира в тези инструктажи, да предостави една практическа помощ на всеки един служител.
И пак казвам, крайно време е да излезнем извън тази хартия, извън пасивната безопасност, защото рискуваме живота на хората и е крайно време работодателя да застане на мястото си и да се погрижи за тези отговорности, които му се възлагат. А правите се такива практически обучения, да кажете, ето сега днес ще симулираме евакуация в телевизията и в 10 часа започва цялата акция, излизаме всички, както в училище, назад във времето сме правили? Да, това е задължителното. С плана на евакуация се въвежда и това ежегодно обучение, което всеки трябва да проиграе, за да състави протокол за него и той да се съхранява с съответно разписаните роли на всеки служител, за да знае как да реагира. Колко чести са случаите обаче, в които имаме необслужвани и повредени съоръжения? Много чести са. Всъщност това е една от основните причини. Ако погледнете статистиката, къси съединения, неизправни машини, включително видяхме какво се случи в Арсенал. Така че, причината за това е липсата точно на тези обучения, точно на тези отговорни лица в момента. Това ли ни казвате? Това казвам. На правилната оценка на рисковете също бих включила, защото ако всеки си свърши работата по веригата, това няма да се случи. Как си обяснявате вие? Защо се подценява тази правилна оценка на риска и тези мерки за безопасност, които трябва да ги има във всяка една сграда? Според мен говорим за една много ниска култура на безопасност в нашето общество. Трябва да се акцентира върху нея, трябва да се обръща внимание, ето сега, както вие го правите, както нашата фирма организира такъв семинар с експерти, които могат да влезнат в детайлите, така че да бъдат в полза на работодателя. И да ни обяснят колко е важно всъщност да познаваме тези мерки за безопасност. Да, и че всъщност не е нещо толкова сложно, разбирате ли? Това е ежедневие, което трябва да стане за всеки един от нас, да оставим едно работно място, което е безопасно и да живеем в такава безопасна работна среда. Казвате, не е нещо сложно, но знаят ли хората наистина как да реагират, как да използват един пожарогасител? Имаме ли тези познания или когато нещо се случи като пътно-транспортно происшествие, аз по-добре да не правя нищо, понеже ме е страх да не навредя, да не направя по-голям проблем? Да, смятам, че наистина много малко хора са запознати с това. Общо взето се движим по един омагьосан кръг, ето сега както се случва, ние правим промени. Промените наистина са много добре направени в нормативната уредба, само че те не стигат до засегнатите лица, до работодателите и съответно пътят е, прави се контрол от външния контрол, който е от органите на ПБЗН, ще се направят предписания и ние ще ги изпълним, но в този период съответно какво се случва. Нали? Ние не сме подготвени за тези промени. Да не остана само предписанията, защото знаете колко често всичко остава само на хартия и после забравяме за тези нови изисквания. Така е. Наистина пак говоря за повишаване на културата в обществото за безопасност, обръщане на тези важни акценти на работодателите. А санкциите колко могат да са дисциплиниращи за това, ако има парични санкции, някакви по-солени глоби, за да може всички тези обучения да се спазват, всичко да бъде не само на хартия, но и на практика? Знаете ли, разписани са тези санкции, но няма значение колко са големите. Когато всеки работодател си каже, аз ще поема риска, от тези санкции. Да, точно така, ще платя санкциите, но по този начин той просто слага цена на човешки живот, което е недопустимо. Сега, какво означава противопожарни елементи? Какво трябва да има в една сграда задължително като противопожарни елементи, защото някъде може да няма пожарогасители, ако има система или така нататък? Да, това са елементите, които се определят от едната от наредбите. Става въпрос за наредба и за 1971, за техническите изисквания за проектиране и изпълнение. Важно е да обърнем внимание, че има един гратисен период фиксиран до 1 октомври, в който проектите, които са одобрени до 30 декември, могат да бъдат по старите изисквания. Така че този период е важен за хората, които се занимават с това. След това минаваме по новите. Са старите изисквания, след това новите. До 1 октомври. До 1 октомври. Да, до 1 октомври тази година могат да се прилагат старите изисквания, което е важно да се знае. Говориме за пожарогасителните средства, возими, носими пожарогасители, системите за гласова сигнализация, пожароизвестителните системи,
Всички тези димоуплътнителни защитни врати, аварийното работно евакуационно осветление, това са елементи, които подлежат на строг контрол. Моята препоръка е всеки работодател да си направи самооценка на тези системи и в случай на неизправности да бъдат своевременно отстранени. Достатъчно ли ще бъдат тези нови изисквания, така че да се гарантира максимална безопасност на работещите в дадено работно място, ако разбира се тези изисквания се изпълняват, и трябва ли нещо допълнително да търсим като заимстване от чужд опит? Не мисля, че са напълно достатъчни. Новите промени са направени, включени са много полезни практики, които до сега бяха само пожелателни. Сега вече стават елементи задължителни. Така че смятам, че просто трябва да си изпълним нашите задължения. Даниела Чолакова, експерт пожарна безопасност, много ви благодаря за този разговор. Аз също благодаря ви.